Русия получи от Киев официална нота за непродължаване на договора за дружба и сътрудничество. Това съобщи на журналисти директорът на Втори департамент в общността на независимите държави в Руското външно министерство Андрей Руденко. Руският дипломат заяви, че Русия съжалява, че Украина реши да скъса договора за дружба между двете страни. Украина реши да не продължава договора за дружба и сътрудничество с Русия. Естествено, много съжаляваме за това. При все, че договорът бе рамков, той даваше тон за всички останали споразумения, каза пред журналисти Андрей Роденко, цитиран от ТАСС. В понеделник време на упълномощеният по въпросите за Украина ни донесе нотата и информира дипломатът. По думите му договорът ще престане да действа от 1 април 2019 година. Припомняме, че откакто е на власт в Киев, украинският президент Петро Порошенко прави всичко възможно за да прекрати отношенията с Русия във всички области. Договор за дружба, сътрудничество и партньорство между Русия и Украина бе подписан през 1997 година от президентите Борис Елцин и Леонид Кучма. Той бе подновен автоматично след като изтече на 1 април 2009 година, тъй като нито една от двете страни не поиска прекратяването му 6 месеца преди тази дата.